Неустойчивост. Продължаваме тази тема с експертите в студиото, доцент Коси Стойчев и Румен Галабинов, икономисти. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Здравейте. Господа, хващаме се за думите на бившия финансов министър. Така представена ситуацията показва, звучи като изключителна безотговорност от страна на народните представители, които отказват да приемат едни реформи, които ние сме съгласили предварително, че ще извършим. Така ли е обаче наистина, доцент Стойчев? По-скоро би го нарекал неразбиране, прикрито в безотговорност. От страна депутатите? Да, до известна степен. И те или не разбират всъщност за какво става дума, или не желаят да разбират това. Слабо се положи усилие да се разграничат няколко процеса. Първият процес, който трябваше да се разграничи, това е технологичният преход към друг вид източник на енергия, свързан с енергийния преход. Той беше намесен с справедливия преход за смяна на видовете дейности в засегнатите региони. Искам обаче дебело да подчертая, че план за възстановяване и устойчивост се появи благодарение на това, че имаше COVID-19. А Repower EU е допълнително на увеличаване на възможностите за зелена енергия и намаляване на зависимостта от енергийни източници от Русия във връзка с войната в Украина. Тоест България в момента играе ролята на пасивен геоикономически играч в тази част на Европа, като допуска грешката да не усвоява тези средства на време. Има изключителна потребност от модернизация на енергийния си сектор, от цялата си икономическа структура, забавя социално-икономическия преход на тези региони и пропуска възможността да реализира и важни реформи, и мега изключителни инвестиции. Тоест, ние засягаме ключови компоненти на икономиката, които така или иначе трябва да направим. И понеже ако ние не използваме тези средства, после ще трябва да си ги финансираме сами. Средства, с които ние не разполагаме. Така че проблемът е на няколко нива и е много дълбок. Чухме, заместник министър каза 6% от брутния вътрешен продукт. Това наистина означава процедура по свръхдефицит и България далеч от еврозоната, поне още няколко години. Доцент Галабинов, вашия прочит. Значи, това, което е важно в случая, е ние да не изпускаме големите си стратегически цели, а те са сухопътен Шенген и еврозоната. Сега, да кажем за сухопътен Шенген, това едва ли е от съществено значение, но за еврозоната да не си взимаме парите по националния план и да не си взимаме парите по справедливия преход, Repower EU и така нататък, значи ние да взимаме нови заеми. И ние това го направихме. Миналия месец се взеха три такива нови заема под формата на емитирани еврооблигации. Два в евро и един в долари. Ако ние не направим напредък по тези неща, за които говорим до сега, да си вземем някакви пари от Брюксел, аз си мисля, че в следващите 6 месеца до края на март следващата година, ние пак ще трябва да излезем на международния пазар и пак да емитираме еврооблигация някоя, да вземем 1-2 милиарда евро пак. Тоест, това, да, естествено, е под заплаха да изданиме бюджетния дефицит. Само напомня на нашите зрители, че според средносрочната бюджетна прогноза, до в края на 27 година плащанията само по лихви и по дълга ни ще достигнат 1% от брутния вътрешен продукт. Доцент Стойчев, много е важно да изясним нещо. Особено когато говорим за плана за възстановяване и устойчивост, той беше финансиран през първият в историята акумулиран общ дълг на всички държави в Европейския съюз. Ако ние не си вземем парите по този план, това означава ли, че ще продължим да плащаме за връщането на този общ дълг? Ние ще претърпим санкции. Това със сигурност е така, но България трябва да валоризира, да устойности своето си участие в този процес. Този отказ, доста явен, е объркващ за мен като обикновен избирател в Република България. Всички политически субекти декларират своята ангажираност с дълготрайните политики на Европейския съюз и с модернизацията на Република България. Не бихме могли повече да си позволим такова отлагане. Имайте предвид, че тези неща, които сега се случват и толкова вече са наболели, са минимум 2 десетилетия назад в историята на Европейския съюз като политики. Просто бяха някои геополитически процеси и ги катализираха. Искам да отбележа, че преди COVID-19 Европейската комисия, въобще всички страни, членки на Европейския съюз, харчаха около 475 милиарда евро годишно за енергоресурси внос. Над 70% от тези средства се взимаха от Руска федерация, като суровини. Всъщност, за да направим това заместване, изисква не елементарно усилие, а промяна на начина, по който произвеждаме стойност, произвеждаме енергия и с тази енергия и с тази стойност формираме нов брутен вътрешен продукт и нова структура. Това не е елементарен процес. Задействат се многобройни
кумулативни вериги, включително социална, включително технологична, които променят основата и начина, по който нашата страна стои на международното пространство. Ако страната ни продължи да бездейства и да играе пас, ние реално ще изпаднем в ситуация, в която не само, че няма да спечелим, а най-вероятно ще понесеме санкции. Господин Галабинов, тази диаметрална противоположност между думи и действия, за която говори доцент Стойчев, какво може да ни струва в международния икономически план? Гледат ни инвеститори, гледат ни комисията, гледат ни всички хора, които очакват и виждат възможността по някакъв начин да инвестират в страната. От фискална гледна точка България ще има затруднения. Това вече го казахме и министъра на финансите предупреди за това наскоро. От общо икономическа гледна точка, да, разбира се, ние как бихме могли да очакваме повече инвеститори и инвестиции, ако не си усвояваме парите. Освен това, бавно и трудно върват и парите по оперативните програми. Там пък е едно друго поле, нали, което, хайде да кажем, сега не е предмет на тази днешната, нали, дискусия, обаче те са свързани нещата. Може би не формално, но когато не върват нещата по националния план и по енергийния преход, то няма как да очакваме да ни върват много добре оперативните програми. Тоест и там се забавят получаванията на пари и там има доста чакащи проекти, които не могат да се осъществят. И тогава как да привлечеме инвеститори? Въпроси към двамата. Говорим за една ситуация, в която, според думите на самия финансов министър, в 2025 година е възможно, ако не се предприемат сериозни действия с ножицата, да говорим за един изключително висок бюджетен дефицит и за, съответно, финансиран с дълг, съответно, отново забавяне за еврозоната. В тази ситуация, ако се наложи да финансираме справедливия преход, реформите по RePowerEU през собствения бюджет, къде отиваме? Никъде. Ние не можем да ги финансираме. Ние нямаме тези средства. И няма да ги пазар, финансира, който да ни финансира ние такъв всъщност, дълг. Ние всъщност ще изпаднем в ситуация да запазим настоящата си структура, още от същото, казано накратко, в който трябва да се разделим и с много важни проекти за страната или да ги поставим на пауза за необоснован период от време. До структуриране на власт, която отново навлезе в преговори с Европейската комисия, в който и да било състав, която комисия да повярва на Република България, че е способна да стартира и рестартира този процес. Аз не искам да мисля, че Българското народно събрание на предстоящото извънредно заседание в сряда не е в състояние да вземе тези решения. Това не искам да го мисля и не искам да го виждам в сряда като избирател. Ами, както винаги се надяваме в последния момент нещо да стане и дано на това последно заседание се вземат правилните решения. Ако не в новото Народно събрание, независимо от разпределението, би следвало проевропейските политически партии и сили да вземат инициативата. Политическия прочит, икономически вече разбрахме, ще изгубим твърде много покрай фарсът България си взима парите от плана за възстановяване и устойчивост. Има ли някаква политикономическа логика зад решението дайте да забавим, не е ясно какво ще решим, грижим се за хората в Маришкия басейн, грижим се за българската енергетика. Въобще има ли нещо, за което да се хванем и да кажем, бе, тук има мисъл? Защото иначе звучи като предателство. Това е антигрижа, не е грижа. Ние вече бяхме свидетели през целия преход в България на много структурни промени без план и без финансиране, в които структурни сектори загубиха своята тежест, работния си басейн от хора, загубиха технологиите, загубиха пазарните си дялове. Тоест, най-лошото нещо, което можем да направим, е всъщност да не се възползваме от тези процеси и не може да бъде наречено грижа за мините, респективно тецовете, и наречено грижа за хората. Това е абсолютна спекулация. Не може грижата за тези бизнеси да се нарече грижа за тези хора, които са ангажирани. А всъщност тези средства са осигурени, за да може хората да имат нова заетост. Да, някои от тях ще преминат през преквалификация, преобучение. Ще трябва да се създадат нови предприятия, нови индустриални зони и в тази посока се работи. И в Стара Загора, и в други части на страната има проекти, които ще обновят структурата на заетостта. Оттам ще се променят въглеродните емисии, оттам ще се променят и доходите на населението. Това е грижата за хората. Господин Галабинов, можем ли да кажем, че
решението да забавим затварянето на мариците, да забавим усвояването на тези пари е някакъв вид социална политика за хората в тези региони. Така се представя, въпреки че е трудно да бъде аргументирано, все пак. Не със собствени сили България и със собствени средства не може да осъществи енергийния преход. Ние не можем да осъществим дори и дигиталния преход, а те са двете основни неща, които трябва да правим. В този смисъл на нас са ни необходими средствата. И всяко друго действие по-скоро е саботиране на процеса, забавяне на процеса България да се интегрира все повече в Европейския съюз. Начин за несправедлив преход е това, а несправедлив. Тоест, тук умишлено нещата се водят към някакъв такъв вариант, че хората наистина да останат без поминък в този регион. Възможно ли да говорим за някакъв, това е спекулация, разбира се, за някакъв външнополитически натиск, геополитически натиск върху България за неприемането на този тип реформи? Особено когато говорим в енергетиката, се наблюдават някои интересни тенденции. Отказа от парите за справедливия преход. Странната битка на България да продължи да поддържа чудовището български енергиен холдинг, такова каквото е. Отказа ни да търсим собствени находища на газ и в Черно море и конвенционален газ вътре в страната. Въобще изглежда, че се опитваме да запазим положението, каквото беше през последните 30 години, въпреки откритата ни врата в момента да променим ситуацията. Както вие сам казахте, това ще бъде една спекулация, тъй като ние нямаме доказателства дори дали това е така. Но ако външен наблюдател извън нас ни наблюдава и анализира внимателно, а те ни наблюдават, най-вероятно достигат до подобни изводи и заключения, че ние не се справяме с дълбоката държава в Република България, нямаме стабилни държавни механизми, които да противодействат ефективно на създадените структури и респективно задържат цялата държавна машина и 6,5 милиона българи в ситуацията, в която са. Надявам се, че нашите служби работят в подобна хипотеза и обследват такива свързаности и такива зависимости, но разбира се, ние нямаме достъп до такава информация, но съм сигурен, че външен анализ би имал подобни заключения. Господин Галбин. Остава освен това и надеждата, евентуално за държави като България, а може да останем само ние, 2026 година като последен срок за усвояване по националния план да бъде удължен. Евентуално, но това е нещо, на което ние още от сега не можем да разчитаме. А пък другото по енергийния преход, нали, другите програми, тяхното пък удължаване едва ли може да се случи за това, защото пазара в момента като че ли изпреварва и прогнозите, които бяха направени преди няколко години. Тоест, при положение, че ние имаме възможност да внасяме ефтин ток отвън или ток, който се генерира от алтернативни енергийни източници, ами естествено намалява производството и ще продължи да намалява производството в въглищните централи. Накрая, един въпрос и към двамата. Говорим си за... Навлизаме в бюджетна процедура. До края на месеца Министерство на финансите трябва да представи някаква чернова на тристранката на работодатели и синдикати и на останалата част от правителството. Наистина ли спуснахме фискалната консервативност до там, че да си говорим за сериозен дефицит от 9% в края на следващата година? Това е нещо, което не смятам, че някой, който се занимава с икономика последните 30 години, си е представил. Аз много се надявам, че след сряда това няма да се случи, тъй като вътре се предлага преструктуриране на проекторешенията за Народно събрание, преструктуриране на проектите и реформите вътре в плана за възстановяване и устойчивост, които правят последната възможност реална до 31 август 2026 година ние да успеем да направим тези реформи. Всъщност това, което се предлага в среда, е да се преструктурират парите така, че да можем да свършим работата до 26 година, края на август, и другите средства, които не са с този срок, да се отложат за по-дълъг период. Всъщност това е структурното решение, което се предлага. Това възможно ли? Ние не сме ли задължени според правилата на ПВУ да усвоим всичко до 26-та? Не, имаме право да извършим определена реформа в ПВУ в момента. Предложението, аз имам достъп до него, е добро. Предложението е работещо и България трябва да се възползва от него. Национално отговорното решение е положително решение в среда. Господин Галбинов, последни думи от вас. Да, наистина и аз се надявам да стане това. Още повече, че освен с преструктурирането на целия ни график по освояване на парите,
ние имаме един резервен инструмент, който, разбира се, се ползва в последните години, а именно урязване на капиталовата програма и капиталовите разходи в края на годината, така че да се вместим в 3%. Това също би могло нещо, да бъде което правим нещо, което да се прибегне до него. Да. Добре, много ви благодаря. Доцент Коси Стойчев и Румен Галабинов, икономисти, ни бяха на гости. Говорихме си за евентуалното усвояване на парите по плана за възстановяване и устойчивост. Знаете, Народното събрание отказва систематично да вземе решения, които да ни дадат достъп до парите, които така или иначе ще трябва да върнем като част от държавите зели общият кумулиран европейски дълг за финансирането на справедливия преход. Надяваме се, че народните представители ще се съвземат. Надяваме се, че в сряда Министерски съвет ще успее да преструктурира така плана, че България да има достъп до парите. Сега реклама.